Честно да стигнат този отговор. Благодаря за поздравленията. Мисля, че е било лесно. Отбора на Байтар е доста сериозен противник. Важното за нас беше, че дадохме нужното спокойствие в защита, което ни даде самочувствието на нашата сила в атака. Всичките знаете, карахме 4 великолепни гола. Мисля, че си дадохме още положение. Мисля, че както ние, така състезателите, така и хората по трибуните могат да бъдат доволни от срещата. Каква беше първоначалната ви идея с оглед на гола в Израел? На гола в Израел Ботев сякаш тръгна да атакува още от първата минута. Явно сте забелязали. Ние не сме отбор, който практикува затваряне пред цялата половина. Както видяхте, започнахме да търсим противниковата врата и мисля, че това е силата на нашия отбор. За това мисля и тепърва да изневеряваме на стил. Вияна и Балтанов бяха най-проблемни като физическо състояние преди началото на двобоя. Какво беше всъщност тяхното състояние, за да ги пуснете като титуляри? Вияна е в чисто здравословно абсолютно здрав. Въпросът при него е, че няма необходимия ритъм, тъй като изтърва голяма част от всички мачове до сега. Това е проблема при него. Мисля, че след една-две срещи е влезли с необходимия ритъм. Докато при Лъчо имаше здравословен проблем, който заедно с него и медицинския щаб преценихме, че може да вземе участие. Също беше наред. Какво знаете за следващия противник? Какво да не сте гледали матч на момента? Действително, сега започваме се готвим за матча в неделя с отбора на Славия. И от понеделник, естествено, за следващия противник, отбора на Ритимо. Проблема при тях е, че не са започнали все още първенство. Те се включат и на този етап в Лига Европа, затова разузнаването предполагам, ще бъде трудно. Но ще направим всичко възможно да наблюдаваме колкото е възможно техни срещи, дали от предния шампионат, дали контроли. Ще направим всичко възможно, за да може да разузнаем отбора на Ботев. По Марко Сокол става ли в Ботев? Към него има интерес от много отбори или поне така се говори? Той е състезател на Ботев. Ботев, както ще взима участие във всяка една среща. В момента е трансферен прозорец, затова е най-нормалното нещо да има интерес към нашите състезатели, с оглед представянето на терена. Затова това са абсолютно нормални неща в футболната действителност. А решението дали ще се случи трансфер, какво ще се случи, вече се взема търговата. А може ли да Ботев да привлече някой футболист? Разбира се, трансферният прозорец е отворен. Аз много пъти съм ви казал, че търсим офанзивен състезател. Правим всичко възможно да привлечем такъв състезател.